Абсолютно. Много голямо изглежда. Да. Колеги, чуваме ли се? Не. Чуваме ли се? Да. Добре. Още маничко да продължим с математиката. Примерни работни листчета, примерни таблички, които може да ползваме за сравняване на две числа, за броене, прав и обратен ред, затруднение при събиране и изваждане, идеи за подкрепа. Преди да започне да решава задача в тетрадките си, детето трябва да е разбрало и усвоило концепцията за събиране и изваждане на количества и предмети. Добре е още от самото начало двете операции да се усвояват заедно. И тук, както по отношение на всичко свързано с математиката, обличайте детето в изчисляване на бройки от реалния живот. Избирайте ситуации, при които наистина нещо се прибавя и изважда, а не просто хипотетични ситуации. Набавете си голям брой дребни предмети, жетони, магнити, пръчици, картинки и други. Няколко игри. Игра и още едно, и още едно. Концепцията на събирането или добавянето детето може лесно да разбере с познатата вече игра. Когато броят предметите, децата казват: една мида и още една мида стават две миди. Две миди и още една мида стават три миди. Три миди и още една мида стават четири миди и така нататък. След това децата могат да прибавят по два предмета. Добре е също децата да разберат, че числото 3 може да се получи не само като към 2 прибавим още едно, но и като към едно прибавим 2, към нищо прибавим 3, а към 3 не прибавяме нищо. Уверете се, че децата разбират, че с цифра 0 означаваме празно множество или езика на децата нищо, никой, празно. Какво е събирането? В математиката да събереш, да прибавиш, да съложиш, да добавиш означава да се използва знака за събиране, т.е. плюс. Може да използваме някакви презентации, може да използваме някакви картончета цветни, може да използваме най-различни моделчета на събиране за знаците плюс и минус, каквото ви дойде на къла. И така, аз една презентация тук съм направила. Моето име е плюс, 6 топки и 3 топки са равни на 9 топки. Отдолу задължително записваме и задачката. Аз съм знак равно, след мен пишеш резултатът от събирането. Да се упражняваме. Разгледайте примерчетата, детето първо разглежда, а след това и съставя по-нататъка задачки. Имаме еди колко си ябълки трябва да попълни, имаме еди колко си ябълки, и 7 ябълки или там 5 ябълки плюс 7 ябълки е равно на 12 ябълки. С колите. Много е важно също така да ги научим и да смятат и на пръстчета, поне първоначално. За това може да използваме и предишната игра, която за броенето използвахме. Тя е една много хубава игра от Монтесори. Също непрекъснато да ги приучим още отрано да броят на пръстчета. Може да използваме и някакви задачки с зачертаване или с оцветяване, с различни цветове, с различни фигурки. Събиране с помощта на числовата ос. Имаме 6 бомбона, аз ще добавя още 2.
Събирането може да бъде записано хоризонтално в редица или вертикално в колонка. Добре е децата да се приучат още от самото начало да записват и по двата начина. Също така, от опита ми показва, че на децата с дислексия или с дисграфия им е много по-лесно да събират числата в колонки, отколкото в редички. Защо е така, не мога да обясня. Не. Не. Вече не. Отдавна не е така. Да, показваме си и двата начина задължително, показваме и двата, и в колонка, и в редичка. А пък вече самите дечица сами си решават как ще събират. Дали ще се записват едноцифрени също, да. В началото въвеждаме и колонка. И чертата за равно. Така. С числовата ос. Числовата ос ни е от голям помощник, особено при децата с дисграфия. За стълбичка не съм чувала. Може би за броенето. Само. Чакайте. Има една мат jump или jump mat, нали? Там всичките операции са много нагледно, точно количествено, образно са изобразени нещата, включително и таблицата мат jump. От предучилищна имат методически такива разработени като тетрадки, учебничета до 6-7 клас, до 12 клас има даже образователни центри. Да. Но аз съм ги разглеждала, има, нали, и за учители. Основното е, всичко е нагледно и чрез такива примери от живота, нали, с стаите, с квадратчетата, колоните, нали. Къде може да погледнете навсякъде. Но чисто образно, една от основните така, идеи, на които се изгражда, е нагледно образното представяне на математическите действия. Да, много добре нагледаме. Да. То вече съществуват страшно много образователни игри, които са и силно нагледени. Тези игри пак съм ги закупувала от Темуто. Може да си правите и самостоятелни работни листове, пак с числовата ос. И така, изваждане, идеи за подкрепа. Една игра за усвояване на изваждането, намиране на разликата. Бихте могли да използвате две колонки с различен брой предмети във всяка. Помолете детето да ги подреди, така че срещу всеки предмет от първата да има по един предмет от втората. Когато направи това, детето лесно ще види, че има разлика в броя на предметите и лесно ще установи каква е тя. Игра математически боулинг. Вместо кегли може да използвате малки бутилки от минерална вода. Когато някой свали няколко кегли, трябва да пресметне колко бутилки остават за човека след него. Игра колко липсват. Сложете пред децата около 10 предмета, достатъчно големи, за да се виждат от всички. Нека затворят очи, а вие махнете няколко от предметите. Посочете дете, което да ви каже колко предмета сте взели. Ако отговори правилно, е негов ред да вземе предмети и да следи дали следващото дете ще отговори правилно. Други идеи за изваждането. От изключителна важност е още в началото да се наблегне на връзката между събирането и изваждането и че действието изваждане е обратно на действието събиране. Това позволява от всеки един случай на събиране да се изведат два случая на изваждане.
Първоначално на децата се дават готови модели на задачи, а постепенно от тях се изиска сами да си съставят такива задачи. А разместителното свойство на събирането позволява от всеки един сбор да се изведе още един. Пак може да ползваме най-различни обучителни материали или работни листчета. Също така може пак да използваме цифровата ос и за събиране, и за изваждане. Една много хубава игра по Монтесори за събиране и изваждане с добавяне до 10. Има вече и клипчета как се работи с нея. Може да използваме най-различни такива къщички. Обикновено ние си ги правим, началните учители и другите. Да. На цифрите, да. Най-различни работни листчета може да си направим. Приятели на 10. Тъй като в основата на всяко смятане е събирането и изваждане до 10 и след това и до 20, затова е много добре, докато детето не усвои събирането и изваждането до 10, да не преминаваме нататък. Събиране с добавяне до 10. Знаете ли, че 10 е магическо число? С него е много по-лесно да се събира. Нека видим сбора на кои числа е равен на 10. Чрез зачертаване, после някакви мемори карти, ментална аритметика. Събиране и изваждане с преминаване на десетицата, идеи за подкрепа. Това е с събиране с добавяне до 10. На децата им е много по-лесно да добавят до 10 при събирането и изваждането. Има вече много работни листчета и в интернет, може и сами да си направите. По същите начини и за изваждането. Числови оси. Вместо числова ос може да се използва линийката за измерване. И всъщност събирането е покачване нагоре, нали, като с стъпалца, пък изваждането е надолу. И за децата така с специални потребности наистина е много лесно. И пръчици на Кюизнер също може да добавите. Те са много добри. Ако ги има по-нататък. Кюизнер. Записвам си. Събиране и признаване с дължини. Да. Да, също като цифричките, разбрах, да. Добре. Така. Работа с текстови задачи, идеи за подкрепа. Ако сте упражнявали записването с числови изрази на действията събиране и изваждане при боравенето с реални предмети, то детето би трябвало значително по-лесно да се справи с разбирането и записването на текстови задачи. При решаване на задачи от учебника би помогнало, ако окуражите детето да рисува схематично това, което е описано в задачата. Съответно да дорисува, ако има прибавяне, и да огражда и зачертава, ако има изваждане. Текстовите задачи също трябва да са много добре онагледени. Може да са с картинки, може да са схематично. Важно е още в самото начало да приучите детето да разграничава основните части на една текстова задача – условие, числови данни и въпрос. За целта може да се използват различни цветове, маркери, с които да се подчертават основните части на текстовата задача.
Разчитане на таблици и диаграми, идеи за подкрепа. Вече съществуват страшно много игри, като морски шах. Едно време играехме на кораби, какво беше, и лодки. Тук една игра съм ви показала с куклички, меченца, на кое място се намира мечо. Това също е много важно умение, което децата още от най-ранна възраст трябва да усвоят за таблиците и за диаграмите и по-нататък и за диаграми, но в най-различни варианти. И така, таблицата за умножение, най-големия бич за децата с дислексия, защото много трудно я усвояват. Събирането и изваждането до 20 и таблицата за умножение и деление са в основата на всички изчислителни алгоритми в изграждането на изчислителни умения и навици от ученици. От степента и качеството на усвояване зависи успехът на по-нататъчното обучение по математика. Ето защо знанията за тях трябва да се овладеят до автоматизъм, при това съзнателно, а не по пътя на механичното запаметяване. Тази най-важна цел може да бъде постигната само чрез системна, целенасочена и прецизно организирана работа. Основата за изучаване на таблицата за умножение се явяват знанията за същността на умножението, за връзката между умножението и събирането, разместителното свойство на умножението. Когато тези знания са налице, децата могат да намерят всяко таблично произведение, замествайки го със сума от равни събираеми. А разместителното свойство позволява от всяко таблично произведение да се изведе още едно. Например, 3 по 5 е равно на 15, следователно 5 по 3 е равно на 15. Благодарение на това, броят на новите случаи във всяка следваща таблица прогресивно намалява. Необходимо е още таблиците за умножение да възникват пред очите на децата, като се онагледяват по подходящ начин с предмети или техните изображения. Изучаването на таблиците за деление може да се осъществи аналогично на таблиците за умножение, като се изхожда от конкретния пример за деление чрез практически действия и подходящо онагледяване. Но по-важно е да се наблегне изключително много на връзката между умножението и делението, на зависимостта между множители и произведения, която позволява от всеки табличен случай на умножение да се извадят два таблични случая на деление. Например, 6 по 7 е равно на 42. Тогава 42 делено на 6 е равно на 7 и 42 делено на 7 е равно на 6. Учениците трябва да осъзнаят, че ако знаят да умножават, например с 2, това означава, че знаят и да делят с 2. Не е нужно да се изучава отделно табличното деление. Ако детето се затруднява при деление, например не знае частното на 18,3, вниманието му се насочва към съответното произведение. Кое е това число, което като го умножим по 3, получаваме 18. Възловият момент в работата по автоматизирането на табличното умножение и деление е запаметяването. Прието е тази задача да се счита за трудно постижима поради големия брой на резултатите, които трябва да се запомнят. Благодарение на разместителното свойство на умножението, този брой се съкращава наполовина. Като се изключат елементарните и лесно запомнящи се случаи на умножение с 1 и 10, остават 36 произведения, приблизително 1/3 от всички, върху които трябва да се съсредоточи работата по тяхното запаметяване. Отдолу съм показала нагледно. Значи започваме с таблицата за умножение с 2 и докато стигнем за таблицата с умножение с 9, детето просто трябва, когато стигнем до таблицата с умножение с 9, детето трябва да научи само едно произведение. 9 по 9.
Така, всичко друго не е необходимо. Винаги се възползваме при всяко едно таблично умножение. Винаги се възползваме от разместителното свойство на умножението и делението не го учим като отделна таблица. Винаги го вързваме с умножението. Необходимо е специално да се приложат и други похвати на работа. Например, зрителното слухово възприемане, използване на любопитни особености. Зрително-слухово възприемане от всякъде може да се обградим с такива разни Питагорови таблици по най-различен начин отцветени. Може да накараме даже и детето само да си направи такива. Виждате как тук всяко умножение, всяко таблично умножение е с различен цвят. Използване на любопитни особености. Може да се възползваме, например, от римата на 6 по 8 е равно на 48 или 6 по 4 е равно на 24. Да. Друго. Тези, които звучат, или 5 по 5 е равно на 25, тези, които звучат ритмично. Друго, от какво може да се възползваме? При табличното умножение с 5 всички произведения завършват на 5 или 0. Умножението с 9 на пръсти и в основата на табличното умножение стои броенето. Значи, ако приучим децата да могат да броят през 2, после през 3, после и през 5, както ги учим да броят през 10, тяхната таблица за умножение вече ще е почти готова. Таблицата за умножение може да използваме най-различни такива помощни материали, с които да подпомагаме детето. Най-важното и резултатно средство за запомняне и автоматизиране си остава тренировъчните упражнения. И устни, и писмени. Може ли само да споделя нещо? Да, микрофончето. Дете с дислексия втори клас ни направи впечатление напоследък. Тук занимавахме се малко лятото и майката казва, той знае таблицата, аз го изпитвам. В колата си пътуваме, движим се напред-назад, казвам я на вода. Казвам, да, ама тук като пишем, нали, аз ми подсказвам, ама в клас в училище няма кой да му подскаже, така че трябва да я знае на вода. И почвам да стигам до извода, че той, виждайки ги написани числата, е написан израза писмено, нали, самото възприемане на цифрите нагледно го зацикля, нали, зацикля мисълта му. Значи има слухово възприятие, много силни изразени. Да. Ето, нали, това са особености явно на възприятието. Да, точно И така. пак ние с нея си спорим, че той си знае на вода. Таблицата пък при мен зацикля на половината. Като трябва да я напише. Като трябва да, нали, Напише. пишем задачите, нали, Да. задачата е еди паси, тук колко е, нали. Благодаря. Така. Умение за изграждане на пространствена ориентация. Уверете се, че децата винаги разбират в дясната част на листа, в дясната част на дъската, в дясната част на стаята, като страната, която е срещу дясната им ръка, когато са обърнати така, че да ги виждате. После се уверете, че децата разбират концепцията за мое дясно и твое дясно. Ако детето изключително се затруднява да запомни ляво и дясно, може да му помогнете, като го научите да търси за ориентация и опора постоянни обекти в средата около него. Например, прозорецът винаги е отляво на дъската, а вратата винаги е отдясно на дъската, когато седиш на чина си. Ще помогне, ако детето не сменя мястото си в клас за известно време и ако седи на средната колона. Цвет на гривна на китката на дясната ръка и други забавни подсказки също ще са от помощ. Предложете на детето допълнителни индивидуални задачи за симетрично рисуване, пренос в мрежа, свързване на точки. Те могат да са като бонус или награда към домашната работа. Използвайте ситуациите в часовете по физическо възпитание и спорт, за да назовете посоките в пространството. Напред,
наляво, надясно, отдясно, наляво, отляво, на, между. Вместо да използвате насам и натам. Във времето за почивка или друг подходящ момент от деня може да предложите на целия клас песни и игри, свързани с пространство и движение. Например, като песента "Аз лявото краче напред ще си подам" и така нататък. Една игра "Криво огледало". Играта има две части. Избира се водещ за предпочитане в началото това да е възрастния. Той показва движение, без да ги назовава. Той показва движение, без да ги назовава, а играчите копират точно сякаш са огледала. Примерни движения са докосване на лявото ухо с дясната ръка, на лявото око с лявата ръка, на дясното коляно с дясната ръка, на дясното рамо с лявата ръка и така нататък. Целта е да се редуват разбъркано пози с и без преминаване на средната вертикална линия и средната хоризонтална линия на тялото. Водещият още в началото предупреждава децата, че в определен уговорен момент от играта огледалото ще се изкриви и те трябва да показват точно обратното. В първата част огледало, когато водещият дига лява ръка, децата вдигат своята дясна. Тук задължително се избягва назоваване на посоките. Целта е чисто моторно упражнение на базата на имитациите и поддържанието, преминаване на средната линия на тялото, разгрявка или релаксия след дълго седене на чина. Във втората част, когато огледалото стане криво, водещият задължително обяснява на децата, че ще назовават и посоките ляво и дясно. Така, ако водещият дигне лявата си ръка, децата трябва да показват движението, както в криво огледало, и съответно да вдигнат своята лява ръка. Когато това се назове, на децата се обяснява, че при заставане лице в лице с някого, собственото ляво и дясно се отразява изкривено. Когато играта се усвои, децата могат да се редуват да бъдат водещи. Други идеи за пространствена ориентация. Игра Мони каза. Това е вариант на популярната американска игра Саймън казва. Избира се водещ. Той не показва, а дава само словесни инструкции за заемане на определена поза или извършване на определено движение. Например, Мони казва: вдигни дясната ръка напред. Мони казва: помести левия си крак назад. Мони казва: почеши лявото си ухо с десния си показалец и така нататък. Вариант на играта е водещият едновременно да казва инструкциите и да показва движение, като от време на време допуска грешки. Играчите трябва да приоритетно да слушат словесната инструкция, да внимават и да изпълняват, без да се подвеждат по показаното от водещия. Пътят към развитието на финната моторика минава през развитието на общата моторика. Специфична полза от ученето от предложените дейности е овладяването на малкото пространство в рамките на листа. Дейностите, в които се използват и двете ръце и са ангажирани, и двете половини на тялото, са особено полезни при овладяването на пространството. Подходящо е съчетаване с различни упражнения и игри за развитие на общата моторика, равновесието и координацията. Още мъничко, времева и ориентация. Изучаването на часовника, както и всички останали дейности по математика, изисква системна и целенасочена работа. Използвайте много визуални опори. С помощта на модел на часовника провеждайте много упражнения за определяне на точно време по разположение на стрелките, определяне мястото на стрелките по зададени часове и минути, определяне продължителността на времето от до и други. Решавайте и текстови задачи с подходящ сюжет. За изучаването на седмица, месец, година трябва да се използва календара и трябва пак
изключително много нагледни опори. Една игра от Монтесори, която е за часовника. Вече има в това от книжарницата, съм си го купувала. Часовник, дните от месеца, дните от седмицата, месеците от годината, сезоните, коя част на денонощието сме, сутрин, обед, следобед и така нататък, природен календар. Много хубаво е това нещо. Може ли нещо да добавя? Да. Понякога колегите в преучилищна възраст се ядосват много, че децата трудно схващат тези времеви представи, но времевата ориентация е доказано, че се изгражда най-късно във времето, във възрастта. Така че, моля, не се ядосвайте. До втори клас има деца, които все още усвояват часовника, особено пък сега говорим за деца с затруднения, така че нали, е нормално да Така е. изграждат трудно тази времева ориентация. Мгм. Може да се използват. Да, слушаме. Повод на времевата ориентация в предучилищна възраст. Много често колегите предпочитат да го направят на листче, на такова едноизмерно, двоизмерно пространство, но забелязах, че когато им сложим в ръцете нещо, което те могат да местят стрелките и когато започнем първо от кръглия час, после минем през половинката, нали, 11:30, 12:30, просто се умяват и после, когато го свържем с особено предпочитани дейности от дневния режим. В толкова часа правим това и накрая в толкова часа, примерно, еди какво си. Така че много зависи от подхода. Нали? Иначе всички много масово, много сме добри в това да се сърдим, но както неведнъж беше отбелязано, въпрос на желание и подход. И Да, колко енергия и време искаме да отделим. точно така. И най-вече най-лесно ще научите, пък ако сами си го направите. Да знаете. Да, най-различни варианти има. Да. Ако сами си го направят, ще е най-лесно. Може да се ползват най-различни работни листчета. За времевата ориентация е изключително полезно за децата с дискалкулия да ползваме някакви такива тракери за проследяване, календари, в които да отбелязват, дневни режими, ставам в еди колко си часа, ние си зъбите в еди колко си часа. Например, Да допълним, че има и готови в тема. има и готови в Тему. Нали, тракери има, планери има, и то от типа, нали, просто да си го тикне. И това, което също много ни помага е за организацията. Пак от Тему сме си накупили тип PEX карти, но те не са PEX, нали? Но много подобни са. Те са подготвени с готови ленти и нали, всъщност можеш да опишеш нали, това, да визуализирате с картинки. Нали? Това трябва да се случи. Да, и те да си работят по него. Нали? Но става въпрос, че целият пакет от той, не знам, може би около на карти, беше около 20 лева. Готов, изработен, нали, с пиктограмите, нали, са си готови и така и много ни помага. Изключително много ни помага относно организационно. И за деня, и за какво трябва да се случи. И така се визуализира всичко. Между другото, визуалния график е нещо много добро за цялата класна стая и в много страни се използва включително в първи клас, до първи клас, така все още се използва в различни варианти.
А за детските градини е просто прекрасно за всички деца и го обожават, но е много трудно да го внедрим. Просто много е трудно да убедим колегите да започнат да го ползват. Сега се сещам за една елементарна практика, обаче тя пък е толкова добра и изграждаща. В начално училище до 6-ти клас бях в Германия, само че всъщност доста, нали, училището има доста монтесори елементи. Абсолютно всеки час, абсолютно всяка учителка, в смисъл те имат две учителки, основна и помощна, а там как си бяха решили проблема с помощната учителка. А, Основната учителка взимат 5 деца с увреждания в класа, за да могат, нали, 5 по 8 часа да има всъщност абсолютно цялостен щат, нали, втората учителка, и тя де факто не ходи никъде другаде, тази ресурсна учителка, стои като помощна учителка в клас. Така го бяха измислили, много добре ми се получаваше и това ми направи впечатление, независимо кой час почва и какво те започват, кой ден сме, кой сезон сме, колко е часа, сега какво правим и какво ни предстои да правим. И няма как да не се научиш, нали? Смисъл, и това е за всички деца, не само за децата с увреждания. И така, това беше едната практика. И друго, ние в нашата психомоторна зала винаги, нали, това забелязваме и 2-годишни деца, нали, те просто защото той през удоволствието и връзката, нали, да кажем, вторник, нали, от 6 часа му е психомоториката и то постоянно пита кога ще хода пак, кога ще хода да играе, нали, така възприема психомоториката и се забелязваш, че от много малки деца, просто защото, нали, се обяснява кой е деня, нали, постоянно, нали, те могат да знаят кой ден е вторник, нали, че 6 часа те ще ходят вече на психомоторика. Това е също с сигнали. От логопедичната практика има даже, нали, да речем, изработване на кутии за всеки ден. Понеделника е, да речем, жълта кутия и там си слагаме нещата, които сме направили, нали, днес. И децата асоциират чисто с времето, нали, с последователно наредени в една редица, нали, как тече или не е времето. Времето. Пространство. Да. Това е седмична програма, разработена. Аз съм си я направила на канвата. В първи клас винаги си започваме с някаква такава седмична програма. Както виждате, само е с картинки. Сега във втори клас ще им направя същата, само че отдолу ще напиша и вече букви, защото те могат и да четат. Имам само 2-3 дечица, които още не могат много хубаво да четат. За тях ще ги оставя с буквички, с картинките. Това също е един дневен режим, който аз също съм го правила на канвата, така че има възможности, каквото ви е необходимо да си го изработвате. Извинявам се, пак Да. да прекъсна. Познават ли всички програмата Canva? Това, което е най-големия на плюс на Canva, защо толкова много, нали, и ние работим с нея и казваме, защото тя е безплатна за НПО-та, читалища, училища, нали, всъщност в образователния сектор е безплатна, нали? И заради това така е фаворитизираме. Само, че трябва да се регистрирате като учител и да докажете, че сте учител. Иначе това е, прилагате документи, сертификати, договори, фиши за сканираш и прилагаш. Или снимка пращаш. Информация, абсолютно. Някакъв доказателствен материал за всички учители във всички европейски страни. Нали, просто. Да. Аз го разбрах на едно международно обучение и тогава го ползвам много. Да. Канва, да, това е канвата. Айде набързичко да минем. Да, Айде накрая като да минем. свършим, Ани може да покаже, нали, малко, нали. Да, ще им покажа на хората канвата, защото то е по-важно, отколкото да. Така, как да преобразуваме учебното съдържание? Тук какво е станало така? Как да адаптираме учебното, свършвам вече, как да адаптираме учебното съдържание за деца с обучителни трудности. Това, което ще ви предложим е едни готови модели на работни листове за втори клас, разработени от международен екип учители по проекта Котик. Работните листове не са допълнителна работа. Те заместват работата, която учениците не могат да вършат поради затруднения в обучението.
Докато останалите ученици в клас работят по задачи от работна тетрадка или учебник, учениците с затруднение могат да използват някои от предлаганите работни листове по същата тема, но съобразени с техните възможности и затруднения. Ще получите набор от такива работни листове утре на пощите или след по-късно вечерта. Сега ще обясня и за тях. Всеки работен лист съдържа 5 упражнения с постепенно нарастваща трудност, много добре онагледени и адаптирани за нуждите на учениците с затруднения в ученето. Можете да работите с един работен лист многократно. Следвайте темпа на работа на ученик. Всеки работен лист съдържа страница с ключови думи, основни понятия или правила. Използвайте я винаги, когато ученикът се затруднява. Струва си да научите учениците на стратегията, когато не знаете как да работите или какво означава дадена дума, трябва да знаете къде да я потърсите. Страницата с ключови думи и правила трябва да се използва активно. Когато работите с ученици с обучителни затруднения, моля имайте предвид, че техните когнитивни процеси, както и техните умения, могат да повлияят на нивото им на постижение. Редовно наблюдавайте работата им, за да може да оцените правилно ситуацията. Какво включва адаптиране на учебното съдържание за ученици с специфични обучителни трудности? На първо място е важно да се определят целите и задачите на урока. За целта е нужно учителят добре да познава ученика, да има реални очаквания за неговото развитие и да познава методи, подходи и стратегии за постигането им. Какво е подходящо за ученик с специфични обучителни трудности, ако трябва да му разработваме един работен лист, например? Шрифта да е достатъчно изчистен, т.е. буквите да не са натоварени с допълнителни елементи. Текстовете за четене да са подходящо подбрани в зависимост от нивото на ученика. В текста да се срещат повече познати думи и по-малко непознати. Избягвайте четене пред целия клас или предварително предоставете текста на ученика. При постигане на успех, ученикът с специфични обучителни трудности да бъде непременно поощряван. Подкрепата на ученика с обучителни трудности е съобразена с неговите образователни потребности. В зависимост от това, подкрепата може да бъде различна, индивидуално разработени листове, помощ при разбиране на обясненията и инструкциите, при изпълнение на определени задачи и други. Учениците с специфични обучителни трудности имат силни и слаби страни. Добре би било да познаваме възможностите на участие с затруднение. Стилът на учене е също от значение. Показва как ученика обработва информацията. Трябва да познаваме актуалното ниво на знание на ученика, да може да определим нагледните материали, да може да определим конкретни цели и задачи за постигането, да се съобразяваме с потребностите на ученика, с неговия темп на учене и съобразяване на домашната работа с възможностите на ученика. Да адаптираме стила на преподаване според потребностите на ученика. Допълнителни терапии, които може да ползваме: арт-терапия, музикотерапия, сензорна терапия. И в заключение, да срещнеш в класната стая дете с специфични обучителни затруднения не е предизвикателство, а възможност. Възможност да видиш света през други очи, да потърсиш път, където няма пътека, да запазиш искра, която чака някой да я забележи. Децата с специфични обучителни трудности не са по-малко способни. Те просто учат различно. Зад всяко затруднение стои талант, който чака да бъде открит. Зад всяка тишина желание да бъдеш разбран, а зад всяка грешка стремеж към успех. Вашата роля като учители е безценна. С търпение, знание и сърце вие не просто преподавате, а вдъхновявате.
Вие сте мостът между трудността и откритието, между съмнението и увереността. Нека не забравяме, че да имаш дете с специфични обучителни трудности не е присъда. Това е шанс за детето да открие силата си, а за нас да бъдем част от нещо по-голямо от самото обучение. Част от промяната, част от надеждата. Бъдете тази промяна, защото всяко дете заслужава да бъде видяно, разбрано и подкрепано. И така, благодарим за вниманието. Продължаваме си. Известни съвременници с дислекцията, да. Каквото имаш още, спокойно. Отивай си, защото след малко ще имаме време за канвата, така че отиди да си вземеш въздуха. Така. И съответно, нали, вчера ви казахме, че сме приготвили известни дефектити, за да всъщност да мотивираме, че всеки дефект може да стане ефект. Както виждате, изключително много успешни хора в областта на музиката, киното, писатели и творци, разбира се, бизнес и спорт. Така че винаги да, нали, ние нямаме претенции да бъде пълен списък. Разбира се, че има изключително много хора. Нали, идеята е просто да бъде мотивирано, да бъде положително. И съответно, нали, положителната нагласа е изключително важна, нали, във всеки един аспект. И пак казвам, нали, че се фокусираме върху усилията, които се полагат. И като има усилия, резултата рано или късно ще дойде. Казах вчера, че сме събрали библиография. Вие ще си я видите, която ние сме използвали и съответно, която на вас сме дали да използвате. Това, което искам да ви покажа, нали, вие ще си разгледате тук другите неща, които сме ви сложили, но това, което ми е по-важно е да ви демонстрирам тези два наръчника, за които вчера започнах да ви разказвам, с които сме създали заедно с Русинския университет и Асоциация Дислексия. Нещо съвсем различно от това, което виждам. Добре. Така изглежда всъщност сайта. Имате информация. Нали? Това е онлайн платформа, която като се регистрирате днес, ще ви даде безплатен достъп. Чети. Всъщност това е първото, което сме направили, наръчник по дислексията за училищата. Тук са изброени съответно авторите на този наръчник и както виждате, нали, темите, които са засегнати. Направено е като онлайн книга. Не може да се сваля обаче, нали, само онлайн може да се вижда. Съответно обясняваме за стикорди мерките. Стикорди мерките по принцип е съответно мерките, които се прилагат в образованието в Белгия и де-факто стикорди е абревиатурата на съответно подхода, който се прилага към учениците с обучителни трудности на базата на стимулиране, съответно ЕСЕ за стимулиране, адаптиране, всъщност всяка буквичка означаваше, нали, за определено действие. Вътре всичко това е доста добре обяснено.
Така, всъщност, по тези мерки са разработени на училищно ниво, ниво клас и съответно са адаптиране за нашата реалност. Така, беше след това ви даваме информация за в училище, съответно какви предизвикателства и въздействия се случват, какво представляват самите обучения, каква дигитална подкрепа, нали, има доста добра информация относно дигиталните устройства, които децата могат да ползват, нали, в тяхна подкрепа. Нали, ето всъщност информация за Canva на първо място, различни други програми, които знаем и ползваме, съответно може да разгледате. Така, след това рехабилитационни терапии, които се използват, универсален дизайн на класната стая, супервизия и съответно, нали, дадени в приложението, пък са разработени уроци за първи клас по български, по математика, после уроци, да кажем, за пети клас по география, после урок имаме по английски за 9 клас, т.е. различните уроци, разработени така, че да бъдат адаптирани за деца с обучителни трудности. Така че ще може да го разгледате. Не са огромни, нали, тези ръководства. Вчера ви казах, за училищата е малко по-голямо, може би около 50-60 странички. За родителите е около 30. На същото място може да намерите и за родителите под него. Нали, пак отгоре е за училищата, отдолу е за родителите, като съответно, нали, за родителите е малко по-различна информацията. Нали, специфични обучителни трудности, какво представляват затруднения, нали, виждате само в 7 слайда, нали, им е разказано, нали, ние вчера се занимавахме цял ден с това нещо, но то е предназначено за родители, не за специалисти. Има ли моето дете или няма дислексия, какви са симптомите спрямо различните възраст, защото казахме, те почват да се трансформират с възрастта, кой и къде може да ми направи оценка и защо е важна тази оценка. Аз имам дислексия, защото, както разбрахте, дислексията често е генетично, така че съответно, нали, много често самите родители си задават този въпрос. Стратегии, инструменти за обучение, най-големите препъни камъни за родителите, стигма, тормоз, липса на подкрепа, късна диагностика, комуникационни бариери, емоционални, поведенчески. И в приложенията всъщност при тях, в тяхните приложения сме приложили всъщност данни за контакт, къде могат да получат подкрепа такива деца, примерни упражнения и, разбира се, не на последно място, асистиращите технологии, които могат да подпомогнат децата. И така, всъщност, връщам се пак на нашата презентация. Много отворени пак. Мисля, че това са съответно, да, това е библиографията. Както казахме, има и други, но вие ще си ги видите. Ще ви изпратим отделно като wordовски файлове това, което днес Ани ви демонстрира, като съответно тези инструменти, които пък не са качени, нали, нямаше уебсайт на тях. Мисля, че само един имаме такъв, нали, него ще ви го предоставим. И освен това, всички тези неща в чата сме ви качили 2 казусчета, нали, въпреки това, преди да се пусне който иска да ги прави, казуси и практическа задача, искаме отново да дадем пространство, ако имате казуси, които искате да обсъдим. Ако не, сме ви приготвили един казус за логопед и една практическа задача, съответно за психолози или за учители.
И третия вариант, който бяхме разработили с Ани, е за учители да се направи един, беше Ани, нали, един примерен план, не, по-скоро един урок, нали беше. Внимание. За учителите, добре. За учителите беше един примерен план за урок за звук и буква, който си изберат, примерно, какви дейности могат да се използват, какви материали и така нататък. През какви стъпчици трябва да минем при заучаването на една буквичка. Сега това горе-долу всеки път така около 4. Самостоятелно. След това обсъждаме. За да го отворим за колегите, тези, които са... Не ви чуваме. Извинявайте. Отваряме ги, защото всъщност колегите, които са присъствено, те пък не са пред лаптопите, така че ги отваряме, за да ги покажем. Първото е казус за логопеди. Значи Никола е на 10 години, той е в 4-ти клас. Не, може и да е в 4-ти, ако е тръгнал на 6. Образователно. Може да си е тръгнал на 6, нали? Смисъл не е невъзможно. Така, детето проявява добри технически умения в писането, но лошо разбира съдържанието. Умее да преписва, но не възприема. Основните му затруднения е бърз, но повърхностен темп на работа, фонологично осъзнаване силно дефицитно, слухова памет ниска, слаба концентрация и механичен подход към задачи. Кое е заданието? Направете кратко описание на подходящ логопедичен план за 3-месечна работа, включващ фонологични упражнения, слухова памет и четене с разбиране. Общите цели за 3-месечния план. За тези, които сте тук присъствено, мога да ви го и разпечатам, ако искате. И седмичен план за работа, седмица от 1 до 4, 5, 8 и 9, 10. Методи и подходи, които ще работите, работа с родители и очакваните резултати след 2 седмици. Това искаме да направите. А за другите колеги, сега ще отворя другия казус. Извинявам се, тази задача до кога трябва да я предадем? Всъщност, нашия опит показва, че 40 минути са напълно достатъчни. Сега ние затова сме го направили във формата на слайдове, защото, нали, пишете с булет, нали, по няколко изречения на слайд. Така че, защо е изгаснал микро? Само да видим. Защо е изгаснал? Не знам какво се случи. Ето. Така, това е Никола. След малко сега да демонстрираме и други и тогава. Така че е практическа задача. Другия казус, Даниел на 9 години. Примерен случай за разпознаване на симптоми при специфични обучителни трудности, придружени с дефицит на вниманието и хиперактивност. Така, психолози. Даниел е жизненно радостно и любопитно дете, което обича да разказва истории и се справя добре в устната
Комуникация. Въпреки това, учителите забелязват, че изостава в някои училищни умения, въпреки че показва нормална интелигентност. Какви симптоми се наблюдават в клас? Чете бавно, губи реда или прескача думи. Обърква визуално подобни букви Б и Д. Прави много правописни грешки. Различно изписва едни и същи думи. Затруднено запомня поредици. Има труден за четене почерк, забравя инструкции, лесно се разсейва и прекъсва. Има трудности в организацията, не довършва задачите, изпитва затруднения с числа и таблици за умножения, бързо се отказва при грешка и обича да рисува и има добра пространствена ориентация. Така, коментар от учителката. Даниел е много креативен и харизматичен, но в клас му е трудно да се съсредоточи. Сякаш е винаги 10 секунди след останалите. Знам, че има потенциал, но сякаш нещо му пречи да го изрази писмено. Кои са въпросите към участниците? Първо, кои от изброените симптоми според вас говорят за дислексия, а кои за дефицит на вниманието и хиперактивност? Има ли признаци на други специфични обучителни трудности, например дисграфия, дискалкулия? Да опишете симптомите, характерни за дислексия, симптомите, характерни за дефицит на вниманието с хиперактивност, симптоми, които могат да сочат и към други обучителни трудности. Това е първия казус. Приготвили сме още един казус. Съответно, Ани на 9 години, 3 клас, живее с родителите си, ученичка в 3 клас. Родителите търсят подкрепа поради трудности с ученето, въпреки усилията на детето. Кои са основните затруднения? Недоразвито фонологично осъзнаване, беден изказ, затруднено разбиране на нови думи, слаба краткосрочна и дългосрочна памет, конкретно и обстоятелствено мислене, трудности при абстрахиране, механично четене без разбиране и поднормален интелектуален коефициент IQ 85. Казусите са на базата на действителни случаи, просто сме сменили вратата, някой остави вратата отворена. Да, извинявайте, ама да, вратата сте оставили отворена и заради това ни разсейва. Не, тя като е затворена, вратата не се чуваше, но като го пуснахме. Благодаря много. Така, заданието е какви интервенции бихте предложили в училищна среда и кои специалисти трябва да се включат, как да се подходи към подкрепата на мисловните процеси при поднормален интелектуален дефицит. И съответно ги разделяме интервенции в училищна среда, специалисти, които трябва да се включат. Ако имаме време, имаме още казуси, много казуси сме ви приготвили, но всъщност, ако искате да спрем тук. Ние дори има 3, нали? Вие си избирате, нали? Въпросът е да... Да, сега ще ги принтираме. На тук стоящите ще ги принтираме просто, нали, пак и за колегите, които са онлайн, нали? Обучението е хибридно и си има неговите предизвикателства. Така, онлайн колегите, ясно ли е всичко? В практическата задача има 3 казуса, не се чувствайте длъжни да ги направите и 3-те. И съответно само да предупредя, че де-факто ние сме ги подготвили, както и вчера бяха, ако си спомняте, с правилните отговори, така че дори да не успеем, нали, ние ще ви изпратим отговорите, за да можете, но нали, целта е да се пробвате, за да видим, нали, всъщност дали сме си свършили добре работата тези 2 дена. Получихте ли 2 казуса? Ами аз не съм получила. Къде трябва да видя? В чата. Вижте в чата. Там ми стои само... Да, видях. Добре. Окей, супер. Чудесно. Така е, оставяме ви. Сега е 4 без 20. Предлагаме ви в 5 да са... Много е кратко времето, ама... Айде 5:15 се вързваме. Сега
Ние няма да ви изпитваме, нали? Тук просто гледаме. Не, правим го просто и вие да си сверите часовниците за наша обратна връзка, кое сте разбрали, кое не сте разбрали. Нали, всъщност това го правим, така че ето започваме практическа задача. Така ще тръгне ли? Не, тук трябва. Не, излезе. Така. Вече сме на 2 компютъра в офиса, въобще стана. Стана интересно. И така. Дали какво забавене има от тук до тук? Гергана, питали сте ме къде да ги изпратим, по имейл, където ви предпочитаме всъщност по имейл, да. Така че, нали, ако ви е удобно, нали, на нашия имейл да ги изпратите, е най-добре. Исках, го пуснах в чата, извинявам се. Няма проблеми, ама всъщност сега като свършим, нали, всичко от чата ще изчезне. Това да ви предлагаме да го пуснете все пак на... Аз ще го отворя. Флашка нещо се е прецакала. Вие, както видяхте, ние сериозно поръчваме от Тему, много неща използваме, а отделно в центъра си имаме зала за Монтесори, нали, зала, и всичко сме си поръчали не от Тему, но сме си поръчали директно от Тайван. Нали, от една фабрика и дойде просто на 1/5 от цените. Да, чакахме 2 месеца, обаче всъщност ние знаехме какво искаме, така че да, си заслужаваше от всяка. Ние наскоро бяхме и в Испания и всъщност и в големи организации, в училища, нали, хората всички бяха си поръчали много тъмно неща. Смисъл,
Цените са много по-добри. И другото, още едно нещо, което много ни помага, де-факто сме организирали. От Амазон английски има много неща, които тук всъщност в специалните деца ги има и знаете какви са цените. Докато в Амазон английския цените са много добри. Те нямат доставка до България, но има няколко доставка, примерно Call UK. Регистрирате се в това е българска фирма, регистрирате се, като си направите регистрацията, получавате един уникален номер. И оттам нататък, като си поръчвате, давате техния адрес и в адреса задължително трябва да има този уникален номер. За 20 лева дойдоха една кола багаж. Разни сензорни пътечки, огромни модули. Така че това е другото. Ето да ви дам още един жокер, докато доставки Call UK, но има и други такива фирми. Call UK. Както е разширението на английските сайтове. Доставки co.uk. Ком е американския. Така, започваме. Първо, отворени са практическа задача. Така и всъщност, каквото си поръчате в Амазона, си го пращате от техния адрес, те ви го доставят при Speedy или при Закон. След 20 дена, 2 пъти в месеца доставят и така. Така, започваме с Даниел на 9 години. Даниел, казахме, това вече го имате. Коментар от учителката, въпроси към участниците. Симптоми характерни за дислексията. Понеже няма време, ние ви четем и ви показваме, вие си проверявате вашите писмени работи. Така, симптомите характерни за дислексия са бавно и затруднено четене, прескачане на думи и загуба на реда при четене, объркване на визуално сходни букви Б, Д, П, Т, правописни грешки, въпреки познаване на правилата, различно изписване на една и съща дума, затруднения в запомняне на поредици, отказ от четене, писане, ниско самочувствие при грешки. Това сочи към дислексия с фонологичен и ран дефицит. Ран дефицит е това с бързото наименование, ако си спомняте. Както и прояви на дисграфия, трудности в писането, умора и нечетлив почерк. Ран дефицит, отново тук ви казваме, идва от английския Rapid Automized Naming Deficit. Дефицит в бързото автоматизирано назоваване е специфично затруднение, свързано с забавено извличане и назоваване на познати символи като букви, цифри, цветове, предмети. Децата с този дефицит знаят какво виждат, но им е трудно и бавно го назовават с дума, дори при често срещани автоматизирани стимули. Например, показваме им 10 последователни червени топки, те ги разпознават, но назоваването им става бавно и колебливо. Когато четат, назовават думите с много закъснение, въпреки че ги разпознават визуално. Така, симптомите, които са характерни за дефицит на вниманието и хиперактивност. Лесно се разсейва, забравя инструкции, прекъсва другите, импулсивно поведение, не завършва задачите до край, проблеми с организация на учебните материали. Това са класически прояви на дефицит с липса на внимание и хиперактивност от смесен тип, дефицит на внимание и импулсивност. Симптоми, които могат да сочат към други обучителни трудности. Първо, трудности с таблицата за умножение, възможна дискалкулия. Трудно писане, изморяемост при писане, моторна дисграфия. Добра пространствена ориентация и интерес към рисуване, често срещана силна страна при деца с дислексия. Извод. Даниел показва коморбидни прояви на дислексия, дефицит на вниманието с хиперактивност, дисграфия, възможна и дискалкулия. Необходим е мултидисциплинарен подход, учител, логопед, психолог, родител, ресурсен учител.
препоръчителна индивидуална образователна програма и мултисензорно обучение. Добре. Някой стигна ли до Ани? Аз ще ви ги изпратя, така че просто в момента имате ли въпроси? Къде съм отворила? Така ще ви я изпратя да си я имате и Ани с отговорите. Сега само да видим казус за логопеди с отговори къде ни е. И втория казус за логопеди. Така, Никола на 10 години в 4-ти клас, казахме. Контекст, това също казахме. Задания, направете кратко описание, общи цели за 3-месечния период. Казахме ли ги от 9 целите или трябваше да ги напишем? Не, май ви ги оставихме за вие да ги пишете, нали така? Така, целите. Подобряване на фонологична осъзнатост. Развитие на слухова памет. Усъвършенстване на умения за четене с разбиране. Повишаване на вниманието и устойчивостта при езикови задачи. И това ще ви го изпратя. Спокойно, да, не пишете, ще ви го изпратя. Добре. Добре. Така. Добре. Какъв седмичен план за работа? Първа седмица от 1 до 4, фокус върху фонологично осъзнаване. Сливане и разделяне на срички. Идентифициране на начални и крайни звуци. Игра познай звука с картинки. Римуване и групиране по звук. Седмици 5-8. Развитие на слуховата памет и концентрация. Повтаряне на вербални редици, цифри, думи, кратки изречения. Игра слушай и нарисувай. Игра последвай указанията с 2-3 стъпки. Мемори с думи и звуци. Седмици 9-12. Четене с разбиране и интерпретация. Четене на кратки адаптирани текстове с последващо обсъждане. Отговаряне на въпроси по текст. Подчертаване на ключови думи в текста и попълване на таблички кой, какво, къде, кога и защо. Заради четенето с разбирането. Аз съм включила и писане на кратки текстове. Поне 3 сесии в този план. Да. Вижте, сега много е различно, защото ние не знаем детето на какво ще ходи, нали, в какъв му е капацитет, нали, така че не мисля, че имаме цялата информация, за да вземем това решение. Нали. Сега, ако при варианта, ако няма нищо друго, или може и всеки ден, ако няма нищо друго. Пак... Не, то всеки ден няма да може да общи това дете с данни за ниски прагове на внимание и концентрация. Но това е много малко. Не. 2-3 пъти седмично. Да. Ами, ние всъщност пак ще казахме, че за съжаление, нали, дори да имаш подпомагане, то изобщо не е достатъчно. Нали, за съжаление, пък в повечето случаи няма подпомагане, нали, не е нашата. Да. 2-3 пъти. Да. Не, ние за това говорим, че този капацитет, който е предоставен в училище от специалисти, е недостатъчен за нуждите, които реално съществуват в средата на децата. Значи можем да дадем пример с моя най-малък син. 3-та година се работи с него, карта Божи ден, понеделник и петък. 3-та година. Така. И ако пропуснем, защото хора сме, разболяваме се, нещо се случи, събота и неделя наваксвам. Онлайн, да.
И пак, нали, всъщност очевадно, той сега е в трети клас ще бъде. Нали, тя е специалиста, нямаме друг, той нямаме всъщност, той няма ресурсно подпомагане. Аз ви казах, нито един от тримата. Няма. Нали, това казва, че те Няма. тези затруднения. В Пловдив, нали, няма капацитет да поемат тези деца. Така че, нали, колегата знае, Ръцеполото, пък, нали, директорката, нали, сме говорили. Ресурсно подпомагане, Толкова пак ще е 1 час. Един час, Или да. 2 часа. Да. Значи, Много то ще е естетици, не? Така, ще е само по български. продължаваме. Така че методи и подходи, мултисензорен подход, зрително, слухово и двигателно ангажиране, игрова терапия, ангажиране чрез забавни и тематични дейности, повторяемост и ритъм, кратки ежедневни упражнения с фиксирана структура. Може ли да допълня тук нещо към Да. това дете? Аз съм написала от първия метод беседа с детето за установяване на негови любими дейности, действия, интереси, на които можем да се опрем, тъй като това дете, както виждаме, е дезорганизирано, дезинтересирано към образователния процес по български, примерно казано, а също с ниски прагове на внимание Аз да и концентрация. перефразирам. Значи тук трябва да се опрем на там, където може нещо да е по-концентрирано, да се провокира интерес по него на някаква тема. Нали? И вече темите, покрай които да се работи, да са основани на тези този рейндж от негови интереси. Да. Оля, много ти благодаря за това допълнение, защото то ми даде основание да кажа нещо, което е изключително важно. Нали, като специалист по ранно детско развитие, първото и най-важното нещо е да влезем във връзка с детето и да си създадем доверителна връзка. Значи, създадем ли си доверителна връзка, нали, очевадно ще го попознаем детето и ще знаем, нали, независимо, нали, дали психологически работим с него, периодично или как работим с него, нали, винаги терапевтичната работа започва от доверителната връзка. Така че абсолютно тя може, но ние няма никакъв смисъл да правим каквото и да е, ако нямаме тази връзка. Нали? Така че благодаря ти много, защото Очакваните ми резултати, колеги, съм написала един от тях: по-голямо доверие към учители, логопеда, родителите и съученическата среда. Добре. Следващия слайд е работа с родителите. Седмични домашни упражнения от 5 до 10 минути. Насока за съвместни дейности за развитие на фонологични и слухови умения. В тази връзка искам да ви кажа, защото ние де-факто ни се налага много често да пътуваме на дълги разстояния, нали, живеем извън Пловдив. Всяка една възможност в колата играем на рими, играем на думи, играем на асоциации. Това е просто, нали, всякакви фонологични упражнения, просто всякакви видове. Формален и неформален вид. Да, нали, т.е. използваме всеки един момент, нали, така че тези 5-10 минути на родителите също трябва да се обясни, че не е нужно тук сядай бързо на този стол, нали, във всяки един контекст, нали, и особено под формата на игра. Значи всяко едно дете възприема под формата на игра, ние затова и преди това го бяхме посочили, както виждате, игрова терапия. Това е другото нещо, с което сме много горди. Игровата терапия е лицензирано обучение, изключително скъпо, но лично аз също съм се убедила в страхотните му плюсове и така и за това успяхме, нали, съответно благодарение на европейски проект, в европейски консорциум, нали, партньорство, да го разработим, да създадем нови модули, за да няма всъщност плагиатство, да си го апробираме за България и да го акредитираме пак с Русенския университет и всъщност провеждаме обучение по игрова терапия. Защото това е наистина нещо страхотно. Сина ми беше на 2 години, казах, учихме го на 4 езика, но той не говореше никакъв, почти, нали, 10 думи там. И го заведахме на игрови терапевт, който нямаше никакъв общ език с него. Никакъв. За няколко сесии той ни разказа майчиното мляко вкъщи какво се случва. Нали? Всъщност тогава видях ефекта от игровата терапия, че въобще не е нужно, нали, да
да имаш общ език с детето, нали, то много добре си показва всичко, което се случва. Отделно пък, нали, игровата терапия просто е незаменима, когато имаш невербални деца, когато имаш деца в риск от насилие, не дай се Боже, нали, още нали, други страшни неща. Така че просто игровата терапия е нещо фантастично, нали, като метод, като подход към децата и разбира се, нали, това нещо само ние никога не сме имали този проблем, нали, детето не иска да идва, нали. Това е масово, нали, то не иска да идва. Нали, просто нямаш подходящия подход към детето, ако детето не иска да идва. Нали. Така че сега имат, нали, всякакви случаи, но през играта, през доверителната връзка, нали, децата, те си питат кога ще ми дойде деня, кога ще ходя пак. Така че работата с родителите я казахме и какви са ни очакваните резултати. Поля след 12 седмици, подобрено разпознаване и манипулиране на звукове в думи, увеличен капацитет на слуховата памет от 2 до 4 единици, подобрено четене с разбиране чрез отговори на въпроси и разпознаване на ключова информация, повишена концентрация и редуциране на механичния подход при езиковите задачи. И с това приключихме това, което ви бяхме приготвили. Пак повтарям, разбира се, ще ви изпратим презентацията, допълнителните материали, които имаме, тези съответно отговори, нали, на тези казуси. И оставаме сами на разположение. Ви дойде някой казус в следващия един месец, който искате да обсъдим или ви интересува. Моля ви, опишете ни го. Нали, ще си направим зум среща, нали, за да дадем, да го обсъдим и да направим. Или стига, че искате и нашите? Не, в смисъл, че аз от опит го казвам, наистина получаваме запитвания за казуси, защото човек почва да се размисля, да вижда много повече неща, отколкото е виждал преди. Ние също сме обучавани в психоаналитичната школа, нали, и там всъщност винаги така сме обучаване, нали, чрез наблюдения и мислене, нали, хипотези и почваме да работим в доказването на различните хипотези. Така че, нали, и за нито едно дете не знаем какво му има смисъл, винаги се чудим, нали, това искам да кажа, че нали, защото всяко дете, както знаете, всеки човек е вселена и трябва да има неговата си интервенция, за да може да е полезно. И така, мили дами, защото сме само дами, както разбрахме, надяваме се да ви е било полезно и интересно. Задържахме ви 12 минути повече. Ние гледаме така и да сме много добре с управлението на времето. Надявам се да ви е било полезно. И да сме отговорили на очакванията. Да, оставахме. Нали, радваме се на този коментар, сме ги надхвърлили, нали, защото наистина се стараем. Виждате, че го правим със сърце и душа. Не беше само суха теория, която ние трябва да назубриме. Всяко нещо се обсъждаше на момента, ако има някакви неясноти. Наистина обучението беше невероятно, затова и предпочетох да дойда лично, защото не съм от Пловдив. И благодаря, момичета. Усмихнати, свежи, можещи, знаещи, продължавайте и ние ще дойдем да се учим от вас. За нас е удоволствие и ще търсим партньорство, нали, защото, пак казваме, за нас наистина е мисия да променим ситуацията.